се добре с него? Чува се добре? Чува се, няма проблем. Как ти Не, за него. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يعوذ بالله. Muhterem džemati muslimin, hamd i šükr na Allah subhanahu wa ta'ala za beskrajните благословия, с които ни е дарил. Салату салам на Мухаммед салаллаху алейхи ва салям, неговото прекрасно семейство, сподвижниците и всички онези, които следват неговият пример до съдния ден. Трябва да благодарим на Аллах субханаху ва та'ала, че ни е удостоил с посещението на домовете на Аллах субханаху ва та'ала, че ни е напътил, не ни е оставил в заблуда, защото ако Аллах та'ала не е оставил в заблуда, никой не е в състояние да ни напъти. Аллах да бъде доволен от Исуф и от организаторите, които са. Аллах отреди да се състои тази среща с волята на Аллах субханаху ва та'ала. И моля Аллах субханаху ва та'ала тези минути, които ще ги изкараме, да бъдат от добрите ни дела, от които ще имаме прекалено нужда на съдния ден. Аллах да бъде доволен и от вас присъстващите, да ни напъти, направя път и да прости греховете и на нас, и на нашите близки, които са заминали от този свят. Мухтерем джемати муслимин, Аллах субханаху ва та'ала в Корана Керим ни е казал или насърчил ние да вършиме покорства, да правиме ибадет и послушание на Аллах субханаху ва та'ала. Дори общо Аллах субханаху ва та'ала казал: "И'малу ма'шиятун, иннаху бима та'малуна басир." Аллах та'ала в този аят на сурата Фусилет каза: работете или правете каквото искате, ма'шиятун, каквото искате вършете. И знайте, че това, което вършите, ще го видите. Също така и пейгамберът салаллаху алейхи ва салям в хадис Кудси споменава, че Аллах субханаху ва та'ала е казал: "Я ибади, иннама хия а'малукум ухсиха лакум, thumma уфикум ияха, фаман ваджада хайран фаляхмидиллах, ва ман ваджада гайра залик фала ялуменна илля нафса." В този хадис на Кудси Аллах субханаху каза: "Ей мой робе или мой слуги, правете каквото искате, каквото искате правете. И това са вашите дела, аз ще ви ги запазя за вас. Фамен ваджада, и който казва открие добро, хайр дела, добри постъпки, нека да бъде захвален или благодарен на Аллах субханаху ва та'ала. А който открие в досието си недостойни дела, разочароващи дела, да се сърди единствено на себе си." Мухтерем джемати муслимин, Аллах субханаху ва та'ала споменава се в хадис, когато създава Адам алейхиссалям. След като го е създал, след като е вдъхнал душата в него, Аллах субханаху ва та'ала, и той, когато е кихнал, казал: "Елхамдулилlah." Слава на Аллах субханаху ва та'ала. От всички тези хадиси и аяти, които имаме от Аллах субханаху ва та'ала, като цяло ние трябва да програмираме нашия начин на живот да е в синхрон с наставленията на Аллах субханаху ва та'ала и на Мухаммад салаллаху алейхи ва салям. А когато днес ние направим една съпоставка или съпоставим нашия живот и наставленията на пейгамбера салаллаху алейхи ва салям, и нямам в предвид вас присъстващите, но много голяма част от нашите близки, нашите роднини,
нашите съседи, които, за съжаление, не са се престрашили, не са се пресрамили да сведа глава на Аллах Субхану ва Та'аля. Тези обращания по принцип са за тях, но ние трябва да си опресним и нашето знание. Когато човек кехне по принцип, това е наставлението, да благодари на Аллах Субхану ва Та'аля. Мюсюлманско наставление и след това он, който го чуе, да каже Аллах да се смили на тебе, ярхамуки Аллах. Другия му отговаря, яхдиеки Аллах, уяслах балакум. Аллах да те напъти и да улесни твоето положение. Дуа, мусулманина живота е свързан винаги с споменаване на Аллах и винаги отправяне дуа един към друг. Той дори в тази ситуация, докато ние днеска ни е срам да кажем Алхамдулилlah, ние казваме други, благодарност по друг начин се отзоваваме на здраве и тем подобни превзети традиции от други етноси или от други хора. За голямо съжаление. След това, другото, което когато вече го случва, Аллах му каза, отиди при тази група мелеекета и виж какво ще ти, дай им селям, назови им селям, кажи им мир, и какво ти отговори, това ще бъде поздрава за теб и твоето потекло или твоите синове до съдния ден. А ние не се съмнявам, че ние сме, някой, който се съмнява, че ние сме от синовете на Адам алейхиссалям. И това важи за всички нас. Този поздрав, тук съм малко отклонявам по принцип от темата, защото те неща, които ние ги пренебрегваме, от неудобства в средата, в която сме, случва се така, човек ти даде селям по телефона, чувстваш се, не знам, неприятно и те е страх дори по телефона да отвърнеш на селяма на поздрава на Аллах Субхану ва Та'аля, което не е присъщо за човек, който твърди, че е слуга на Аллах Субхану ва Та'аля и следва примера на Мухаммед салалаху алейхи ва салям. Казва, чуй каквото ти отговоря, това ще бъде поздрава за твоите синове до съд и да ще дани твоето потекло до съдния ден. Отговора, алейкум салям ва рахметуллахи ва баракатух, пълния селям. Това е поздрава на мусулманите. Да, но днеска пак ние сме го подмонили с много други поздрави, но не с този поздрав. Поздрав, който е дуа към Аллах Субхану ва Та'аля, един към друг, от нас, един към друг за братята си. Също този поздрав е и причина, както каза Пенгамбер, за какво? За обич и после? Дженет. Едно от нещата, което води до дженет. Нали всички ние го искаме този дженет от Аллах Субхану ва Та'аля. Но ние трябва да постъпим, ние трябва да действаме, трябва да работим, за да го заслужим този дженет на Аллах Субхану ва Та'аля. В този хадис се споменава доста неща, накрая, което е важното и което ме интересува, за което ще е в темата ни тази вечер. Адам алейхиссалям, знаете, в аят Аллах Субхану ва Та'аля споменава, че Аллах Та'аля, когато сътворил Адам алейхиссалям, е изкарал всичките негови наследници или всичките негови деца, които ще ги има до съдния ден, които са засвидетелствали пред Аллах Субхану ва Та'аля, че ще бъдат предани, отдадени на Аллах Субхану ва Та'аля. И това е фитрата, за която говори Пейгамбер салалаху алейхи ва салям, че всеко едно от децата се ражда на фитра или на това обещание, че ще служи на Аллах Субхану, че ще е вярващ и покорен на Аллах Субхану ва Та'аля, което в последствие се променя в зависимост от ситуацията или от семейния кръг. За голямо съжаление, това също е разочароващо за нас, които малко-много четеме и слушаме наставленията на Аллах Субхану ва Та'аля и на Пейгамбера салалаху алейхи ва салям, а в същото време сме пренебрегнали основното, с което Аллах Та'аля ни е задължил. И когато вижда всички, които ще са до съдния ден, и на тях е изписана и възрастта, която ще преживеят, вижда сред синовете си и сред децата хора с сияйни лица, които му правят впечатление. Един от тях му например прекалено много впечатление, пита, я Раби, кой е този? Или кое е това момче? Казва, това е синът и Дауд. И неговия живот казва 60 години. Субханаллах. Аллах Адам алейхиссалям, я Раби, не може ли, няма ли шанс да му надбавиш в живота? Казва, не, това е отредено, това е такдир. Казва, аз отделям от моите години и ги подарявам за него. 40 години от моите и оставам за него. Каза това, както казваш. Аллах приема. Когато идва време, Адам алейхиссалям почва да си смята, да изчислява, обаче когато идва време мелекият да му взима смъртта, казва, има още. Подранил си. Каза, не. Ти обеща и подари 40 години от годините на Давуд алейхиссалям. Каза, не съм обещал. И затова каза Пейгамбера салалаху алейхи ва салям накрая в хадиса, казва, Адем отрече и забрави. Така и неговото потекло и неговите синове също са склонни, наследили са го, отрича я и забравя. И затова от този момент Аллах Субхану ва Та'аля е наредил, заповедал, че всичко, което го правиме ние на дунята,
да бъде записано или да има свидетели, да бъде освидетелствано. От този момент. И тук на дунята ние сме свидетели, нали самите ние виждаме, случва се, че има някой път, когато се налага човек да свидетелства. Обаче, за огромно съжаление, този свидетел на дунята по някой път свидетелства както трябва, някой път отказа да свидетелства по различни мотиви, или страх, или комерциални цели. Отказва някой път и изопачава. Или не иска да се, или пък забравя. Но на дунята има свидетелстване. Обаче това, което нас не интересува и което ще бъде тази тема, днешната, свидетелите, кои ще са, какви ще са, кога и как ще свидетелстват свидетелите на съдния ден. Затова тази вечер лекцията трябва да бъде като един стимул за нашата искреност, за нашето преглед или над делата, на постъпките ни и да не закъсняваме и да бавиме тълбето или разкаянието, което човек трябва колко се може по-скоро и по-рано да го направи. Така както на дунята споменаме, че има свидетели, които ще ги споменем по-надолу на съдния ден, които са страшно важни. Първият свидетел, който ще е, това е самият човек за себе си. Първият, който ще свидетелства, е самият той, когато дойде меляйкето да му взима душата. И първото, което ще иска, когато засвидетелства, че е бил нехай, че е бил небрежен към повелите и нормите на Аллах Субхану ва Тааля, когато дойде меляйкето да му взима душата, какво казва? Аллах Субхану ва Тааля го споменава в аят: Рабби рджиуни лаалли амелу салиха фима тарект. Каза: Я Раб, или мой Създател, върни ме, или дай ми отсрочка, дай ми шанс да поживея още, за да извърша или да направя някакъв хаир, някакво добро в онова време, което казва, го пропилях или го проспах. За голямо съжаление, голяма част от хората наистина проспива, както каза Пейгамбера салалаху алейхи ва салям, че човек се събужда от дрянката, от съня, от земния живот, когато дойде края. Тогава се сети, но тогава е твърде късно. Затова и Аллах Субхану ва Тааля отказва това негово желание. Категорично. Келля. Никак, абсурдно. И какво каза Аллах? Аллах го опровергава. Защото наистина това е сърцето на човек. Той, ако искал да се подчини, ако искал да се покори на Аллах Субхану ва Тааля, Аллах му дал прекалено много време. 50, 60, 20, 30, 80, 90. В толкова дълго време не е намерил време да се подчини, да се покори, да уважи нормите и принципите на Аллах Субхану ва Тааля и след това ще иска отсрочка и ще бъде покорен. Затова и Аллах Субхану ва Тааля каза: وَلَوْ رُدُّوا لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ. Дори да бъдат върнати отново на земята, дори да им се даде шанс, те пак ще се върнат към онзи начин на живот, които са били преди това. Моля Аллах да ни напъти да сме от онези, които са искрени и отдадени на Аллах Субхану ва Тааля. Да не даваме възможност и шанс на Иблис да не отклони от покорство и подчинението на Аллах Субхану ва Тааля. Аят, в който Аллах Тааля категорично споменава, че човека сам ще се свидетелства за неговото нахайство и безверие и неподчинение на Аллах Субхану ва Тааля на дунята. Казва Аллах Тааля: وَشَهِدُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَنَّهُمْ كَانُوا كَافِرِينَ. И те сами ще свидетелстват за самите себе си, че бяха неверници. Пред Аллах Субхану ва Тааля не. И затова тази среща ще да не събуди, да не подбуди, да направим ревизия до момента, какво сме преживели и да искаме наистина от Аллах Тааля да поправиме това, което ни оставя пред Аллах Субхану ва Тааля. След това, другия свидетел, който е най-важният, най-ценният, най-коректният свидетел, който ще бъде на съден ден на човек за неговите дела, е неговия Създател, неговия Господар, неговият Творец, пресправедливия, Аллах Субхану ва Тааля. И Аллах Тааля казва в сурата Ниса 33 аят: Инна Аллаха кяна аля кулли шейин шахида. Несъмнено, без съмнение, Аллах е свидетел на всичко нещо, което се случва.
човек не трябва да има съмнение. Затова трябва да внимава какво върши тук на дунята. Той не е без надзор. И ще видим колко свидетели Аллах Субхану ва Тааля ще изкара на човек на съдния ден, за да засвидетелстват за неговия живот, неговото пребиваване, неговите действия и дела тук на дунята. Затова ние трябва да сме страшно много внимателни, да искаме Аллах Субхану ва Тааля да не укрепи по правия път, да не предпазва от забранените неща, да не отдалечава от тях и да не приближава към тези дела, които Аллах Тааля ги обича. В друг аят Аллах Субхану ва Тааля казва: "Кул кефа биллахи шахида." Достатъчен е като свидетел Аллах Субхану ва Тааля. Мухтарен джамат муслимин, не свършва свидетелите с това на съдния ден. Други свидетели, които ще бъдат на съдния ден, това са пратениците, които Аллах Субхану ва Тааля е изпращал до дадения народ, наред с пратениците един приоритет, един благодат, който го дал Аллах Субхану ва Тааля на кой? На уммати Мухаммад салаллаху алейхи ва салям. Че те ще бъдат свидетели за другите народи. Както обяснил и пейгамбера салаллаху алейхи ва салям в един хадис, който ще го споменем по-надолу. И каза Аллах Субхану ва Тааля, но тук има една история с пейгамбера салаллаху алейхи ва салям с Ибн Месуд радиаллаху анху. На всички тези неща предполагам са ви ясни, но просто да си напомниме, да опресниме връзката с Аллах Субхану ва Тааля и да подсилиме постъпките да дадат към по-добро. Та пейгамбера салаллаху алейхи ва салям веднъж, когато са седели с сахабите, се обръща към Ибн Месуд и му казва: "Я Ибн Абда, прочети ми малко от Корана." Субханаллах, скромността на сахабите, вежливостта. Ако някой днес от нас, някакъв такъв виден човек или някой, който е авторитет и иска нещо от нас, ние веднага с радост, просто избран, дига ни се малко самочувствието. Човекът скромен казва: "Я Расулаллах, на теб да четам аз, а на теб е свалян." Каза: "Аз обичам да го слушам и от други." И когато започва да чета от сурата Ниса, стига до следния: "Факейфе иза джи'ана мин кулли умматин бишахидин ва джи'ана бика аля хаулаи шахида." Тогава пейгамберът салаллаху алейхи ва салям, очите му се напълнили с сълзи, разплака се пейгамберът салаллаху алейхи ва салям. Allah да факейфе иза джи'ана мин кулли умматин бишахидин. Или как ще, или какво ще трябва, когато дойдем на съдния ден от всеки един народ със свидетел, а това е пратеника, който е изпратен в този народ, към този народ. "Уаджиана бика аля хаулаи шахида." И доведохме теб, я Мухаммед, като свидетел на всички. Това е едно от условията на имана ни. Това е едно от нещата, които ние не вярваме във всички пророци и пратеници, които Аллах Субхану ва Тааля ги е изпратил. Ако ние не вярваме в някой от тях или се съмняваме, това ни унищожава вярата. Също и в тези книги и писания, които ни са оповестени от Аллах Субхану ва Тааля. В друг аят Аллах Тааля пак споменава, че на съдния ден: "Вайаума наб'асу фи кулли умматин шахидан алейхи мин анфусихим." Казва в този ден, в съдния ден, когато Аллах Тааля ще не оживи всичките за равносметка, за да потържествува неговата справедливост. Вайаума, в деня, когато казва: "Ще ви съживим", и от всеки един от народ ще дойде със свидетела. От самите тях, от народа, от който е бил изпратен този пратеник. В друг аят Аллах Субхану казва, че всички ще бъдат питани. И пратениците, и тези, към които е бил изпратен дадения пратеник. Казва Аллах Тааля в сурата Ал-А'раф: "Фаленес'аланна аллазина урсила илейхим ва ленес'аланна ал-мурсалин." Казва: непременно ще питаме или ще разпитваме онези, при които е бил изпратен пратеник. И ще питаме пратениците. Аллах Тааля ще пита пратениците за какво? Дали са известили, дали са предали това, с което Аллах Субхану ва Тааля ги е натоварил, ангажирал. А онези, към които са изпратени, ще пита ги дали са получили посланието, което Аллах Субхану ва Тааля е изпратил към тях. Тогава, когато ще се почне отричане от самите народи, Аллах Субхану ва Тааля
подготвил друг свидетел, а именно уммати Мухаммад салаллаху алейхи ва салям. Затова и Аллах субхану ва та'аля се казва: "Вакезалик", това е едно благо, един дар от Аллах субхану ва та'аля, един приоритет за уммати Мухаммад салаллаху алейхи ва салям. Но за онези, които са покорни, подчинени, които зачитат нормите на Аллах. "Вакезалик джа'алнакум умматан васатан литакуну шухада 'аля наси ва якуна ар-расул 'алейкум шахид." Каза Аллах субхану ва та'аля: "И така ние ви сторихме умерена общност, за да бъдете свидетели на онези народи, които бяха преди вас. А за вас ще бъде свидетел пейгамбера салаллаху алейхи ва салям." Мухтарам джамати муслимин, пейгамбера салаллаху алейхи ва салям ще свидетелства за всичко това, което ни е разяснил от религията, която Аллах субхану ва та'аля ни е натоварил с тях. Но преди това каза: ще свидетелствате вие за предходните народи. Ние ще свидетелстваме за Нух алейхи салям, за Худ алейхи салям, за Салих, за всички пратеници, които са изпращани преди нас. И възоснова на какво? Възоснова на това, което е дарил Аллах та'аля уммати Мухаммад, а именно Коран и Керим. Защото това е описано, това, което се е случвало с предходните пратеници. И ние като такива, които сме повярвали, които сме приели тази книга, Аллах та'аля удостоява с тази чест да бъдем свидетели за онези пратеници, които в този момент тяхният народ ще се опита да ги опоручи. Затова каза пейгамбера салаллаху алейхи ва салям в този ден, каза пейгамбера: "Юда'a Нух яум ал-киямати феякулу", каза Нух ще бъде призован от Аллах субхану ва та'аля и той ще каже: "Лебейк", каза отдавам ти се, я Раб, идвам. Феякулу, хел белек, Аллах пита: предаде ли това, което бях изпратил, с това, с което бях изпратил? Посланието, писанието, което бях ти дал. Каза: да, я Раб. Но дали е така самия народ, неговия народ? Нали ще потвърде, че Нух алейхи салям колко години Нух е призовал към Аллах субхану ва та'аля? 950, каза Аллах та'аля, 1000 без 50. И въпреки това, отвърля я, отрича я, че Нух алейхи салям им е донесъл послание, че им е донесъл закон от Аллах субхану ва та'аля. Феякулу ли умметихи, хел белегакум, тогава Аллах та'аля пита народа му: донесе ли ви Нух посланието? Феякулуне ма атана мин назир. Казва: никакво предупреждение, нищо не е до нас. Ситуация, която е запущаваща. Пратеник на Аллах субхану ва та'аля. Аллах много добре знае. Предходният казал, че Аллах е свидетел за всичко. Но защото човек отрича Аллах субхану ва та'аля да потържествува неговата справедливост, доста свидетели изкарва срещу всеки го. На този ден, когато ще е идеалната справедливост. Казва: Нух, имаш ли свидетели? Субханаллах, каза: да. Мухаммед и неговия народ. Субханаллах, приоритет. На което, уммати Мухаммад салаллаху алейхи ва салям ще са свидетели и ще кажат: той им е известил. Той им е дал това, я Раби, което си изпратил към тях. И това ще бъде с всички пратеници, които Аллах субхану ва та'аля е изпращал към тяхните народи. Обаче това, което за онези, които са съмнение към Мухаммад салаллаху алейхи ва салям, как ще отговаря пред Аллах субхану ва та'аля, когато пейгамбера салаллаху алейхи ва салям ще бъде един от свидетелите срещу нас, ако ние не сме се подчинили. А пейгамбера салаллаху алейхи ва салям, когато и напуска този свят, взима и Аллах субхану ва та'аля за свидетел, че е предал това, което Аллах субхану ва та'аля му е изпуснал по най-достойния начин. Другите, които са онези, които под някаква форма искат да омаловаже пейгамбера сам, нека да се спре. Нека да помисля за този ден, когато човек ще се върне пред Аллах субхану ва та'аля. Когато тези, които са лицемерите, неверниците, грешниците, които отвърлят поръките на Мухаммад салаллаху алейхи ва салям,
в този ден на съден ще поиска димъка да се сравна с земята или земята да се отвори под тях. И това не са думи нито на учени, нито на мен. Това са думи на Аллах Субхану ва Та'аля, който казва: يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. Аллах говори не само за неверниците, директно споменава, казва Аллах Та'аля, в този ден неверниците, не спира само وعصوا الرسول, и онези, които са противоречели на пратеника салалаху. Аллах използва Расул един, говори за Мухаммад салалаху алейхи ва салям. Не говори множествено за всички пратеници. Казва, онези, които не са вярвали и които са противоречели, не са се подчинявали на Мухаммад с пратеника салалаху алейхи ва салям, ще пожелая и ще иская земята да се сравна с земята или да пропадне в земята и да не разговаря с Аллах Субхану ва Та'аля. Аллах да пази от такава ситуация, от такова поведение. Затова, докато сме тук на земята, нека да си направим една равносметка за делата и постъпките и какво е положението, или какво е мнението и каква е позицията на Мухаммад салалаху алейхи ва салям в нашия живот и в нашите мисли. За да пази Аллах да не бъде после на съдния ден от онези, които ще се срамуват от Аллах Субхану ва Та'аля и ще пожелая земята да се разтвори, за да ги погълне. Ситуация, която е трудна, тежка, за моменти, за които като че ли ние прекалено малко мислиме, че ще има този миг или този момент, когато ще даваме отговор за делата, за живота и постъпките на този живот, който сме живели на земята. Други свидетели, мухтерем джемати муслимин, които ще свидетелстват на съдния ден. Аллах, сега споменаме самия човек, когато умира, за свидетелство на неговото покорство или подчинение към Аллах Субхану ва Та'аля. Аллах Та'аля, най-силният свидетел, най-коректният свидетел, Аллах Субхану ва Та'аля. След това Аллах Субхану ва Та'аля ще използва пратениците, които изпращат към народите за свидетели. След тях има други свидетели, за които Аллах Субхану ва Та'аля не е упомнил. И че нашите дела, които ние ги вършим, няма да бъдат оставени така на празно, а ще бъдат много строго и стриктно записани в досие. Затова следващия свидетел, който ще е, това са мелаикетата, за които говори Аллах Субхану ва Та'аля. Казва Аллах Та'аля: "Ва инна алейкум лахафизин кирамен катибин я'ламуна ма таф'алун." Казва Аллах Та'аля: за вас или при вас имате пазители, праведните писари, които са от Аллах Субхану ва Та'аля, които знаят какво вие вършите. Мухтерем джемати муслимин, тук на дунята, когато има процес на някой човек, отворено някакъв дело се води, когато го заведа към делото, има охрана, има жандармерия, полиция, която го води, и зависи от престъпността или опасността на човека, фанали са го отляво, отдясно и го водят към залата. По същия начин, на съдния ден, Аллах Субхану ва Та'аля споменава, че човек ще бъде доведен при Аллах Субхану ва Та'аля с един водач и един свидетел, мелаиката. Каза Аллах Субхану ва Та'аля: "Ваджа'ат куллу нафсин ма'аха саикун ва шахид." На съдния ден, в този момент, всяка една душа или всеки един човек ще дойде при Аллах Субхану ва Та'аля с водач и с свидетел. Две мелаикета. Едното ще го води за делото, другото ще свидетелства. И Аллах Субхану ва Та'аля също споменава, че това, което е мелаика, което е свидетела, то е подготвило или защитата, или ще свидетелства за човек, или ще свидетелства срещу човек. Зависи от това какъв е бил престоя на човек тук на дунята. Ако е бил покорен, послушен, изпълняван, то ще бъде свидетел за този човек. Ако е бил непокорен, ако е бил непослушен, ако е престъпвал границите на Аллах Субхану ва Та'аля, това мелаике ще е събрало доказателства срещу него.
Затова казва Аллах субхану ва та'аля: وَقَالَ قَرِينُهُ هَذَا مَا لَدَيَّ عَتِيدٌ. И неговият спътник, а и пейгамберът съвсем не е така споменал, че с нас има спътници и Аллах Та'аля много места и ние сме убедени в това, че Аллах Та'аля не прати пазители, всеки, но тези, които са натоварени да водая отчет на всеки един. وَقَالَ قَرِينُهُ هَذَا مَا لَدَيَّ. Каза, неговият спътник или мелейкето, което ще го провожда с водача, каза, ето, готов е списъка или досието е готово. При мен чака. Дава го на Аллах субхану ва та'аля отчет за нашия живот. Ние даваме ли си сметка как преживяваме този живот? Замисляме ли си, че нищо няма да бъде пропуснато от нашите думи, от нашите дела? Абсолютно всичко ще бъде записано, отбелязано в нашите тефтери. Споменаваме като свидетел Аллах субхану ва та'аля, пратениците на Аллах субхану ва та'аля, мелайкетата на Аллах субхану ва та'аля, които са натоварени с отбелязване и записване делата и словата на хората. След това идва друг свидетел. Свидетел, върху който ние се движим. Върху който правиме греховете, върху който правиме ибадетите. Именно земята. Тя също ще бъде свидетел за всеки един от нас, по какъв начин е преживял тук на земята. Казва Аллах субхану ва та'аля, всеки един от нас четем тези сури и тези аяти в намаз. Колко замисляме върху тях, колко разсъждаваме върху тях, колко ги прилагаме в живота ни, да коригираме постъпките, поведението и държанието. За голямо съжаление, винаги човек крие илюзии и шансове да мек, че може да се промъкне, че може да мине. И винаги на пръв поглед ни излиза и на първо мислене и прочит ни излиза от срама от хората. Аллах субхану ва та'аля, а мелайкетата, тях ги слагаме некъде назад в плановете язубина. И Аллах субхану ва та'аля казва: „Йауме идин тухаддису ахбараха би'анна раббака ауха лаха“. В този ден, или в този ден, когато Аллах Та'аля ще ни съживи всички, тогава на земята ще ни бъде наредено да засвидетелства за това, което Аллах субхану ва та'аля и е внушил. Ще го проговори. И пейгамберът салаллаху алейхи ва салям в един хадис пита сахабите, когато сте знал този аят, казва: „Мислите ли, знаете ли, каза, за какво ще говори тази земя на съдния ден?“ Каза: „Не, я Расулаллах, Аллах и неговия пратеник знаят най-добре“. Уважение към пейгамбера са днеска, въпреки че имаме задължение от Аллах субхану ва та'аля да имаме уважение към този пратеник. Въпреки това, когато чуеме, казал пейгамбера салаллаху алейхи ва салям, ама те неговите хадиси са съмнение. Вярни ли са? Шейтан е отворил друга врата. Докато сахабите, но Аллах Та'аля е гарантирал, че за да запази тази религия, когато слиза, каза: „Знаете ли какво ще говори земята?“ Каза: „Не, я Расулаллах. Аллах и неговият пратеник най-добре знае“. Каза: „На този ден земята ще говори и ще казва: еди кой си ден, еди кое си време, еди кое си място, направи еди какво си, направи зина, открада, удари, нагроби“. Абсолютно всички действия, които сме вършили върху земята, тя ще свидетелства пред Аллах субхану ва та'аля на съдния ден. И в тази връзка едно от племената, Бени Селеме, имали са желание да се приближат до джамията на пейгамбера салаллаху алейхи ва салям, да са по-близко до дома и джамията на пейгамбера салаллаху алейхи ва салям. Когато стигнала тази новина до пейгамбера салаллаху алейхи ва салям, пита ги: „До мен каза стигна едни думи, вярно ли като че искате да се преместите, да дойдете по-близо до джамията?“ Каза: „Вярно, ясно. Това е нашето желание. Искаме да сме по-близо до джамията до твоята джамия или до джамията.“ Каза: „Не, останете си в домовете. Останете си в домовете, защото стъпките, които ходите
към джамията ще свидетелстват. Ще свидетелстват на съдния ден. Казват, това е радостна новина за нас, ще си останем там, където сме. Днеска, въпреки тези удобства и това, което имаме и в джамиите, нашето посещение на тези домове или крачките, които ще свидетелстват към нас, за нас, предавах на съдния ден, към джамиите са оскъдни. Малко са. Но не си задаваме въпроса, също тези крачки или тези стъпки, които ги направим към бара, към дискотеката, ще са свидетели. Ще са свидетели за нас. Затова нека си избереме ние как искаме земята да свидетелства за нас или срещу нас. Избора нас. В началото прочетохме аята, Аллах каза какво? Правете каквото искате, но знайте, че ще видите вашите дела. Когато ще е късно. За корекция. За поправка. Затова умният, както каза принесъм, е този, който се готви от сега за тази среща. Самите ние нека да направим сметка, от коя категория къде попадаме. Аллах Та'аля каза: "Инна нахну нухил маута ва нактубу ма каддаму ва атharahum ва кулла шейин ахсайнуху фи имамин мубин." В този аят Аллах Субхану ва Та'аля казва: несъмнено ние ще съживим мъртвите. И записваме ва нактубу ма каддаму, това, което са предоставили, това, което са направили. Ва атharahum, и техните следи, които са оставили. Всеко нещо сме го записали в ясна книга. Или сме го съхранили в ясна книга. Може да рече, мати муслимини, до тук от тези неща се вижда, че няма пропуск. В нищо няма да има пропуск от нашите постъпки, от нашите дела. Затова и учените по принцип казват, след като земята свидетелства, че е хубаво, че е препоръчително, когато човек клане фарзовия намаз на едно място, да се премести на друго да клане суннетите. Да събира повече от свидетелстването на земята за правенето на ибадет към Аллах Субхану ва Та'аля. И затова оня, който разумен и който прави разчет, че ще дава отговор пред Аллах Субхану ва Та'аля, върши праведните дела на Аллах Субхану ва Та'аля. Колко се може повече. Тавафа, сая, ходенето към джамията, както казахме. Ходенето да направиш хаир или добро на някакъв брат мюсюлманин, който ти е в трудност. Всичко това ще бъде записано. Но както казахме, че и онова, когато тръгнеш по забранените места, когато тръгнеш да крадеш, когато тръгнеш да огнетяваш или да пиеш алкохол, също ще бъде записан. И избери ти самия как искаш да бъдеш обрисуван пред Аллах Субхану. Ти самия си правиш портрета пред Аллах Субхану ва Та'аля. Никой друг. И затова, както казваме в хадис, ако намериш хубаво, когато доброто да бъде човек благодарен, защото наистина това е волята на Аллах. Аллах те е улеснил и трябва да си благодарен, че Аллах те е улекотил. Но ако намериш друг портрет, който не ти харесва, ти си го направил. Защото не си чул наставленията на Аллах Та'аля. Не си ги взимал под внимание. И затова казват учените също, че човек, когато направи на дадена територия, на дадено място, някакво прегрешение, някакъв грях, да се постарае да направи там някакво добро, някакъв хайр, защото казва Аллах Субхану ва Та'аля: "Иннал хасаната юдхибна сейиат." Защото казва, добрите дела почиствая и избърсвая лошите дела. И човек, когато знае, че е направил някъде някакво престъпление, някакъв грех, нека да направи някакво добро на това място, където е направил, или някакво прегрешение. Мухтерен джемати муслими, това са свидетелите, и тук пак има един хадис на пейгамбера салалаху алейхи ва салям, в който се споменава от Енес ибн Малик радиаллаху анху, казва: "Кунна инда Расулуллах салалаху алейхи ва салям фадах." Казва, веднъж, както си бяхме с пейгамбера салалаху алейхи ва салям, пейгамбера салалаху се засмя. Каза: "Хел тадруне мимма адхак." Каза: "Знаете ли за какво се засмях? Или какво ме развесели?"
Кулна Аллаху ва Расулаху а'лам. Каза, най-добре знае Аллах и неговия пратеник. Каза, мин мухатабатил абди раббихи яумел киямет. Каза, от разговора, от спора на човека с неговия господар на съдния ден. Я Раби, елем туджирни мин зулми. Каза, Я Раби, ти нали ми обеща да не ме угнетяваш? Кале бела, да, каза, обещах ти. Кале фе ини ла еджизу ала нефси илля шахиден минни. Каза, Я Раби, след като си ми обещал, че няма да ме огнетиш, няма да си несправедлив спрямо мен, аз не приемам никой друг свидетел, никакъв друг свидетел, освен свидетел от самия мене. От мене сам свидетелство. Аллах спомена, каза, не ти стигат меляйкетата. Каза, не признавам тяхното свидетелство. Искам от себе, аз да свидетелствам, от мен да има свидетел. Тогава Аллах субхану ва та'аля му изказва, не един, 6 свидетел. Щом като искаш, казва, достатъчно днеска, ти ще си свидетел за себе си. И Аллах субхану ва та'аля споменава тези свидетели в книгата си, затова ние, когато четем тази книга, трябва да размишляваме върху нея. Казва Аллах субхану ва та'аля, субханаллах, човек колко е, нагъл, нахален, дори на Създателя си оспорва. Какво искаме днеска на дунята да е различно? Когато пред Създателя се е изправил и очеква да измами и там. И затова Аллах Та'аля му казва, след като ти си съгласен свидетели да са от тебе, ето ти свидетели от тебе. И какво казва? Йауме тешхеду алейхим елсинетухум, ва ейдихим, ва арджулухум бима кяну я'мелун. Тук Аллах Та'аля споменава 3 свидетели. В деня, когато срещу тях, Аллах казва, алейхим, срещу тях, ще свидетелстват езика, ейдихим, тяхните ръце, ва арджулухум, и тяхните крака, бима кяну я'мелун, какво са вършили. Този език, той първи ще свидетелства. Този, ако правил зикер, алхамдулилlah, но когато правил гейбет, когато разнасял клюки, което му е приоритет днес, пред зикер и пред всичко станало. Когато е набеждавал, когато е псувал, когато е нагрубявал, когато е лъжесвидетелствал, пред Аллах Та'аля няма, ще говори истината. След като той засвидетелства, Аллах субхану ва та'аля, както каза в сурато Ясин, Ел-йоме нахтиму аля афахим. След като се изкаже езика, Аллах запечатва устата. И споменават едни от учените, когато обясняват за това, как ще стане това запечатане, Аллах Та'аля най-добре знае, каза, езика му надебеляват до така стане, че му се отваря устата и не може да говори повече. И сме свидетели днес, че човек, когато му надебеля езика и не може да го обърне, не може да разбереш какво говори. На съдния ден Аллах Та'аля блокирал. И почва тогава, каза Аллах Та'аля, заповяда на органите те да говорят. И затова каза, след това ще си дадат ръцете. Ако са крали, ако са ударели, каквото и да са направили. Ще свидетелят се, Я Раби, направихме го. Така беше. Краката също ще кажа къде са ходили, какво са правили. Ходили са на дискотека, ходили са на прелюбодейство, ходили са на забави, ходили са... Всичко ще свидетелства. И вие, които много играте, внимавайте. Много свидетели там направите. На площада, А към джамията колко пъти сте ходили? Защото тия крака на съдния ден ще говоря. Дали го възприемаме или не го възприемаме, защото Субхана днес има много философски подход към всичко. И винаги търсиме логика и винаги търсиме обяснение. Аллах Та'аля за него само кун феякун. В друг аят Аллах Та'аля казва, другите 3 свидетел, тук споменаваме 3, казва, Хатта идha ма джауха, шахида алейхим сем'ухум ва абсарухум ва джулудухум бима кяну я'малун. Аллаху акбар.
Тук споменава за преди това, нали, за Джехеннема, когато, нали, хората дойдат, обаче след това, нали, за свидетелите. Хата, когато вече дойде там пред, нали, на съда, шехидали, за тях ще свидетелстват или срещу тях ще свидетелстват сем'ухум, слуха, абсарухум, зрението, ваджулюдухум и тяхните кожи. Плата, субхан Аллахи лазим. Бима кяну, това, което са вършили. И плата. Всичко ще свидетелства на съдния ден пред Създателя си Аллах субхану ва та'аля, който ни е сътворил от нищото. И за него не е затруднение да накара всичко да говори. И отговора тук го дава. وَقَالُوا لِجُلُودِهِمْ لِمَا شَهَدْتُمْ عَلَيْنَا قَالُوا أَنْطَقَنَا اللَّهُ الَّذِي أَنْطَقَ كُلَّ شَيْءٍ. Тогава се обръща, нали, непокорника, грешника, да укорява органите си. След като премине разпита, Аллах Та'аля му отваря пак да разговаря. Дава му шанс да говори, че обаче опрекват тогава органите, тялото се опреква. И казва, за какво свидетелствахте? Казват на кожата, защо свидетелствахте срещу нас? Казва, Аллах ни накара да говорим, който кара всичко да говори. Аллах ни накара. Не искаме. Аллах ни накара да говорим. Мислим ли за този ден, скъпи братя? Тук на дунята, докато сме. Как живеем? Или както нали, има една такава фраза, която се разнася между, тук да сме добре, па там, каквото дойде Господ. И както учите децата, живейте тук и сега. Тук е преходно, да. Нека да ги научим да живея за там. Да изградят вечността, да бъде охолна, вечността да бъде щастлива. Това ще премине. И с охолство, и с сиромашия, и с болест, и без болест ще замине. Ами там, ако не сме заслужили милостта на Аллах субхану ва та'аля, ако не сме си спечелили свидетелите да са за нас, да не са срещу нас, няма кой да ни помогне. Както виждаме, че Аллах субхану ва та'аля е подготвил свидетели, защото, както казвам от началото, когато създава Адам е забравил и отрича. За да прекрати всичко това, Аллах Та'аля още от тогава задължава да има свидетели и да се пише. И всичко това на ние, които сме го направили, ще бъде записано и ще ни бъде предадено, за което говори Пейгамберът, че на съдния ден всеки един от нас ще получи, нали, страници или досие, 99 копия. И толкова са дълги всеки едно от тези копия, както казал Пейгамберът салам, доколкото му зрението вижда на човек. Малки ли са? Или ще има нещо пропуснато? Няма да има нищо пропуснато от нашето пребиваване тук на дунята. Затова моля се на Аллах субхану ва та'аля, Аллах да ни улесни пътя, който води до неговото задоволство. Моля Аллах субхану ва та'аля да ни улесни пътя за дженнета. Моля Аллах субхану ва та'аля да не укрепи по правия път. И когато дойде нашето време, Аллах Та'аля да ни взима душите с подчинение, с иман. Аллах да бъде доволен и да ни отреди да имаме достойно място при Аллах субхану ва та'аля. Аллах